започва. Скъпи съученици, съотечници, за последен път заставам пред вас да отброим заедно оставащите минути от старата и да посрещнем новата година, както традицията повява, с снимки. Моля, снимките. Моля, снимките сега. Първата снимка, както виждате, е на планина в Колорадо, за да я отхвърлим и да продължим спокойно. Да, благодаря. Във време на политическа и световническа криза трябва да сме по-силни и обеднени от всякога. 2016 ще остане в историята като година с големи заплахи от тероризъм и беженска вълна. Англия пожела да излезе от Евросъюза и излезе. Преживяхме дори президентски избори. Италианският премиер, и той да не види нещо от Бойко, подаде оставка. А Бойко пак ме как да свикам този Конституционен съвет. Аз не мога да го кажа, а той се къса да ме кара да го свикам този съвет. Да, както и да е. Важното е да сме добри и да спазваме това, което го казах преди малко, да сме живи и здрави и да крачим смело напред. Извинете по пътя. Що може Доналд Дък да е президент на САЩ? Какво му е на нашия Ради Радев? Какво? Румен Радев, прощете. Точно бях поръчал за кабинет едно герберско светло небесно синьо за цецка. А сега ще трябва да го боядисам в отровно червено. Да. Гари, извините. Господа и другарки, и дами, разпореждам края на 2016 година и незабавно стратегическо начало на лето 2017. Извинявам се, господин Радев, но има още няколко минути и аз съм все още президент фактически, после вие ще се разпореждате стратегически. Ливнали отстъпи. Няма място за главнокомандващ, който не е военен и един кръгом не може да направи. Добре, хайде в знак на приемственост. Научете ви на този пуст търгон, а аз ще ви науча на английски. Плевналев, Аз кръгом, марш! Остави, изпълняваш правилно командата. Плевналев, кръгом, марш! Изправи стойката, стегни коляното, кръгом, марш, казах! Кръгом, марш! Плевналев, кога ще се хватите? Стегнете се! Да. Как е? Друго си генерал да ти покаже Къргома. Радвам се, че генерал ме назначи в президентството и генерал ще ми изпрати. Нека в знак на добра воля отброим заедно края на годината. 5, бройте с мен. 4, 3, 2, 1, да ни е честита новата 2017 другари, господа и другарки и дами. Нека бъдем по-добри и да се обичаме. Вечна дружба и стига, репер. Скъпи приятели,